И здравейте хора, аз съм Ванкрафтър и тук ще снимам видео. Да, сега тук съм до едно дърво, както виждате скачвам. И днес ще оцеляваме. Да вземем дърво. Разбира се, трябва да вземем дърво и да се развием. Това е моят, това е брат ми. Да, ще се опитам да намеря диаманти и да ми стане. Да. Мале, добре. Бам! Малко пръчки към... Видя малко стон. Разбира се. Защо намерих пещера? Нямам представа. И да съберем малко стон и да се разбирам. Моля. Добре. Ще се опитам. Или може би предостатъчно. Добре, ще взема кол. Тук има и айрън. Да, спокойно. И тук има още айрън. Къде ми е крафтинг тейбъл? Аз малко си го забравих. Ще отида да си го взема. И ще се опитам да се развия. Обърках се. Сега да си направя една кирка и една брадва. Да влезем в мината и да съберем малко айрън. Що бъгна? Много ми бъгна. Може да си направя една печка, ще отида да си направя, защото запуших, нямам ни най-малка представа. Сега отивам да си взема крафтинг тейбъла и ще отида за някакво плащо. Тоест крафтинг тейбъла при мене на печка. Този кирчок го фърлям. Сега може малко още дърво да взема и вече наистина да отидем да намерим село. Кога малко, не знаете, тук намерих една пещера, в която ще допадна. Имам малко джам, извинявайте, но не мога да го изключа. Но няма нищо. И разбира се, ще ми дава кораж. Тук се развих. Малко по-напред отидох. Извинявайте много, но така се случи. Тук може сега да... Или вариант е да влизам в пещери, или след малко да умра. Сега ще си изключа айрънът. През това време, ще ям. Он ядох. Банка. И един щит. Много е хубаво да си крафтим щит, така че... Защо да ме пази, разбира се. Вижте пушки. Има много те. Събирам храна. Не вияш слово. Като ще да завършим. Извинявай, бебе. Но ми трябва храна. Мам, ми трябва храна. Мам, трябва ми храна. Да, може да намеря село. Там може да има село. Така че се запътвам към там. Месото е. Месото от чикен. За какво да ми потрябва? Не, му по-хубаво да не сега. Айде, както и да е. Аз едва ли ще намеря село. Уин портал е. Аз ми се го изправя. Спокойно. И хората, знаете, мисля, че това е Уин портал, така че да отидем там. Добре, хора, аз отивам на там. Това мисля, че е равин, но няма, за съжаление, няма да им потрябва. Има пащо отляво. Браво, Наляво. Аз видях. Няма да вземам с този назад. Има. Сега може да умра. Отварям често, вземам каквото има. Обсидиан има. Скелети, които ми дават слоунес. Разбирам. Които ми застрелети. Ти дават слоунес, това е ужасно. Не мисля, няма да потребвам. Ти трябва да дърма. В момента е нощ. Там има точно или лава. Как има тук на лави? Там има легло. Фигуто има легло.
Мале, бочечко, не ли е крипър? Бягай! Чакай малко. В момента е много опасно. Защо му червено легло? По-добре синичко. Добре, хора, тук сме. Запи. Сега лягам. Мале, тази нощ беше фатилна. Не си ми блоковете. Абе. Вземи си още една печка. Може. И едно легло. Леглото, има много малко храна. Нали знаеш, че... Ето, това зомби. Не. Изяш ли павилката? Не. Мечка ли няма? О, тя дава рибка. Не. Нямам повече храна. Не, му се върна. Ти ти си го Да. може да има село. О, хора! Тук има още едно легло. За да биеш дракона след. Ако са 3, много. Спешно ми трябва село. И се направя 7 лопати, нали? Не обърках се 3 мотики и една лопата. Ако ми даде 5 айрон, ще имаш 7 и пак 2. И това ще стане за 4. После още една, ще остане 1 айрон и стават 3 мотики и после 1 айрон го правя на една лопата и... Само внимай да не се подиш. Спешно ми трябва храна. Няма как. Много ви благодаря, че изгледахте клипа ми и задължително ставете по един лайк. И от мен, чао!